Здравейте хора, в едно ново видео на Майнкрафт. Както в предния епизод обещах, че ще снимам на Майнкрафт, като съм с още един човек. Надявам се това видео да ви хареса, пръснете лайк бутона, като нека минем 5 лайка, абонирайте се за канала. Приятно гледане. Намерихме Pillager Outpost, като съм на... тук има храна. Като съм на Peaceful, като следващия епизод ще пишете на каква трудност за игра, дали на Easy или на Normal, или пък на Hard. Ще имаме различни предизвикателства на Minecraft. Има някои интересни вече, които съм си избрал да направим. Така, меч, такова и да, така. Хора, пишете кое е по-добро, мечът или бронзата. Аз мисля, че е меча. Аз си подреждам винаги нещата така. Като тук си оставам блокове, тук си оставам храната и тук си оставам печките и крафтинг тейбъла и още нещо. Много хора правят това, така си подреждат нещата. И така. Ще се поразвием малко с този човек, с който игра в момента. Си ги вземам за нещата, защото се правят доста по-трудно, отколкото понякога съм си мислил, че се правят, защото мислих, че се правят много по-лесно, ама те се правят доста трудно. Така, ще вземем малко камък за печки, за такива неща. Така, ще си направим една печка. Така, и това ще бъде. Само песен. Така, аз мисля, съберем още малко дръвце. Трябва да вземем саплик. Там дали има? Той вече има легло. Найс, само аз трябва да се събера, за да си направя едно легло. Така хора, направих и аз легло. Сега тръгваме към пустинята. Тук има заварен крафтинг тейбъл. Тейбъл. Хора, пишете какви къщи искате да построиме. Аз мисля да лягаме да спим. Така. Беше сме Преспахме, вече сме на втори ден от нашето оцеляване. Ще съберем малко пясък за стъкла. Така хора, събрахме пясъка. Какво е това, бе? Това не е село, бе. Това не е село. Я да видим това село ли? Чакайте да вземем бамбук. Да. Не, тръстиката, не бамбук. Това село, верно. Найс. И да от малките села. Какво ме участвате? Има ли чест? Там какво ме ще взема. Такова... Хора, пишете ви как играете Майнкрафт, на английски или на български. Аз играя на английски, само че този път съм забрал да си оправя настройките и ми е на английски. Играя на английски, но съм забрал да си оправя настройките и ми е на български. Ще взема този бластър, ще взема малко храна. Ама ще си направя мотика, за по-бързо да събера.
Така хора, събрахме целия хипъл, който имаше и тук-що видяха тази хубава ферма. Много красива ферма, наистина. Сега само трябва да измислиме как да се кача долу-горе. Не е лесно. Сега ще убием мирен голем. Хайде, че са. Така. От тук чист. Само трябва. Я да си искам с много. Тук нямаше нищо интересно. Я толкова професия нето. Не е интересно, няма интересна професия. Е това. Това е много хубава професия. Чакайте, той ли е такъв? Къде ти това? Къде ти това? Ето, ево така. Толкова търга. Това е много добра оферта. 32 пръчки в един народ. Сега с този човек направо ще се скъсам от търгува. Така, вземаме си това. Ще ходим да нафармим малко дърво и ще потрейдвам. Така, да видим и горните къщички, какво има в тех. Така, много модерна къща, бе. Тук няма нищо интересно, освен електърна. Много слушам. Има броня. Найс. Има и хляб. Обаче ще вземем често, защото не трябва. Така, тук нямаше нищо. Тук има ли чест? Има ли чест? Няма го взем, защото вече има такова. Тук ще бях ли? Май да, май не. Сега. Така, в театрите бях надолу, станах още 4. Да видим какво има. И още брони. Така, ще ги дадем на другия човек. Те, които се повтарят. Тук има седло, има хляб, има ризница. Готинко село. Тук има ли нещо? Не. Тук няма. Аз ще взема това фудо. Аз ще го оставя. Така, ще си харесаме къде да ни бъде къща. Дини. Не ги видях. Ще си харесаме с човека, който играем заедно, да си харесаме къде ще ни бъде къщата. Така... Секунда. Така... не, просто не мога да цъкна. Тук. Така. Просто не мога да се извълним. Мисля, ние можем, ама то не е така. Не е толкова лесно. Така хора, само чакаме и другия играч да легне, за да стане ден втори. Гордо си харесахме къде ще ни къщата. Пишете долу в коментарите дали искате да е различна къща, да са ни различни къщите или да си живеем в една и съща къща. Айде, други играч няма да легнем. Може би ще ги направим да са в различни къщи. Не знам.
Така хора, само искам да ви кажа, че ще поправя малко селото. Ще го постегнем, защото малко е. Не може да го стане. Така ние ще го правим. С други начин тук ще поправим малко тук, дето е центъра. Ето е средата на селото ще го правим. То не е точно тук средата. Ама от можем тук се оставили и ще се върнем, когато селото стане готово. Така хора, само да вметна, намерихме леко малко айрон и човека си направи тук. Хора, само да вметна, намерихме си фул кожена броня. Това е. Така хора, здравейте! Оправихме селото тук. Опа, стълбички. Е тук, така. Да е хубаво да мога да се слиза. Но тук да мога да се качиш като бел човек. Да слезнеш е така, не да се пръши да те убие от твой демидж. Е тук направихме така, да мога да се качиш. Така, да мога да се качиш. Така, да ти е хубаво, да ти е готинко. Мога да се влезна в къщата. Много е уютно. Махнахме фермите, които са. Е, тук имаше много буклуци. Много ферми, много неща. Тук изчистихме малко дървета в селото, оправихме тук центъра. Тук направихме стълбички. Там долу е къщата, не сме направили нищо и какво стана? Този човек намери диаманти. И даже имаме още 5 диаманта още. С кирката имаме още 5 диаманта. Сега отиваме да вземем обсидиан, той отива да вземе. Така. Отива да вземе обсидиан. Ще си направим enchanting table. Ето същия. Ето същия. Ето гона. Ще има диаманти. И хора, намерих фул. Да, това май го казах вече. Че има фул броня, а той вече има арен кирка и диамантна кирка. Това е. Сега ще отида да пощупа малко дърво, да взема дърт и такива неща. И ще сложим основите на къщата и в следващото видео ще направим къща. Решихме да живеем по-отделно. Така, това е за сега. Хора, имаме нова придобивка. Ето това е тя. Скоро ще енчантваме в последващия епизод. Ще енчантваме. Да знаете. Така хора, мислех, че около 10 стака дърт ще ми стигнат. Само че ето колко можахме да запълним с другия човек, с който играме. Ще го запълваме извън кадър. В следващия клип обещавам, че съм сложил основи, даже може да съм направил къщата. И в следващия клип ще влезнем и в Nether портала, който ето тук го направихме. В следващия клип ще влезнем в Nether портала. И това ще бъде... между другото, тук ще направя къща, нали? Тази къща може да ми пречи. Зависи каква къща ще се направя. Мисля, надолу е на то тук бастун ще може да направя, тук ще му преместяваме. Но няма да е толкова лесно. Да. Между другото, да. Това, което дърва човек прави, това е доста добре да. И тук... Опа. Направих си лекито базите, колко да издържим бакусите по-честове. Тук тази книжка, дали си заслужава? Пишете долу в коментарите. Довиждане. Това беше от мен. Пръснете лайк бутона, като нека минем 5 лайка. Абонирайте се за канала с камбанката. Бай-бай и до нови срещи!